И здравейте хора, това е Алекс и нещо видео ще реагираме на Проклятието епизод 1. Да не забравяйте да харесате и да се абонирате, ако ви харесва видеото, и нека да започваме. Обичам те. И аз те обичам. Обаче не разбирам защо. Нали обичаш? Що и се нервираш? Ле. Тук трябва да продължаваме да се крием. Да не сме малки деца. Да. Все пак сте Проклята 981. Там трябва да се криете. Все пак сигурно играете на кринца с баща ви. Знаеш какво е мнението на моите родители? Те искат да ме омъжат за някой, който те изберат. Тогава да избягаме. Стига глупости. Точно така. Хващам те за ръката и ще избягаме. Да. Чакай! Да. Чакай! Добре ли си? Леле, спокойно, мале. Как тази си нарани кръка, бе? Не падна ли на неговото дяло? Неща съм видя грешно. Спокойно, чакай, стой. Айде да си ходим вече. Защо? Защото... Да не те ли страх от плаши, бе? Не, но тук може да има много по-големи психопати да ни направят много по-лоши неща. Тръгвам си. Айде стига де, не стига, че те виждам за по един път в седмицата, за по един час искаш да си ходиш. Тръгвам Моля си. те де! Петре, бе. Изкара ми акъла. Виж Оплаквам се от графиките. Не ги пуснем на макс, да се вижда по-добре. всичко ме боли. Знаеш ли как се оплаших? Хайде вече да си ходиме. Трябва ли да коментираме този поглед? Изглежда се едно госпожата по географията е вдигнала и ти гледаш така, като госпожата те пита въпроси. Буквално. След което в историята се разказва, че Петър е на мушка. Алексче! Какъвто грим, бе! Боже, прекрасна си. 4 пъти в гърдите, като после извади очите на Йоана. Полицията после ги намери в хладилника. Това е извратено. И чудесно. Искам да си помислям как се е почувствало семейството на това момиче. А най-зловещото е, че още първата вечер в затвора той се намуискал и написал със собствената си кръв. Тя ме принуди. Коя тя? Да не имам тайна връзка. Опитай пак. Девицата. Точно така. И значи ти искаш да кажеш, че всички тези убийства са свързани с проклятието на девицата. Аз не го мисля. Аз съм убедена. Буквално иначе как ще обясниш, че през 2001 година мъж с бяла маска... Погледате, бе. Какво е това? О, върни ми ги! Мале, сестра ми, все съм знал, че си психопатка, ама чак толкова. Що не го кръстиш това цялото нещо? С една причина и как никое момче нямаме за да говорим. Значи, що не ми... Защо ти не се кръстиш? Що е една причина, защо някое момиче няма да ти хареса? Затапих го, дори да мога да проговори. Не слеш от стаята! Докато тата го няма, аз командвам тук. Така че до 2 минути... Обаче... Проклятие се случва всеки 20 години. Всеки момент може да напада някой убиец. Баре, моля те ви, на теб ти е промила главата с тия глупости. Убийствата са реални, нямат нищо общо с някаква самотива там. Тогава защо не вярваш? Убийствата са реални. Ти откъде знаеш?
Сигурно това всичко е само сън. И сега време се казва, че е сън. Боже, това ще умра от смях. Казах ли ти, че се живи? Девицата. Аре, моля те. Та Това девица. са пълни глупости. Ти си глупост. Маги, не мога влизаш в нас, когато си поискаш. Поне използвай звънеца, човек. Познаваме се от 18 години, от ден едно. Майките ни са нараждали заедно, като искаш звънци да А ние мислихме, че някой опиец. Стига с тези глупости. За девицата ли? Всеки за това говори в училище. Да, както и всяка година, като стане октомври месец и почнат да им штракат хормони. Моля ти се, ти се научи в 8 клас ме накара да ходим до дървото на девицата, за да може да впечатли онова момиче, до което седеше по-английски език. Наистина ли? Да, и така шайме да направим ритуала с кръвта, обаче на него му стана лошо и повърна. Не ме е страх от кръв. Просто остава. Маги! Не ми става лошо! Имате 2 минути да се оправите и ви чакам долу в колата, иначе ще си ходите пеша до училище. Добре, много го е страх. Маги, пред мен! Идвам! Тия пък къде тръгнаха за да се привличат? И та, маги. Ако не бутне човек или ако не убие човек, няма да го повярвам просто. А кой е то? Добре, да продължаваме. Без повече. Ще прекъсна някъде към 5-6 минути. Окей, момичета, тук сме, аре, слизайте, защото няма ви чакам, честно ви казвам. Това не е ли Ник? И кое е това момиче до него? Не искам да ме вижда така. Супер зле изглеждам днеска. Човек, харесваш го още от целия клас. Не мисля, че вече е време да излезете на среща. Не, при тези обстоятелства. Очевидно си има някоя друга. Може да му е сестра. Или братовчетка. Или пък да са най-добри приятели. Ето, както мен и Тео, или пък както вас двете. Вижте, Тео целуни му по бузата. Бе, няма те целувам по бузата. Целуни му по бузата ти. Абе, няма да те целувам по Целуни бузата. ма Няма да те целувам Не е по проблем, бузата. просто ма целуни по бузата. Не искам да те целувам по бузата. Няма да те изям! Аха. Казах ли ви? Тя ще убие някой. И ще го изяде. Тя е канибал. Канибизили. Канабилизи. Боже, не мога да кажа тази дума. Канибал? Иска да го изяде. Тоя Ник няма да си отива с Ема. Много са... Ник изглежда плешив, Ема пък изглежда с коса. А там Руста къде беше целнал? Потокчета на училище, майко. Как му е така глупост? Стокчета на училище при това. Токчета. Боже. Мале, брат ти е доста... Смотан, гнусен, знам. Не, това да кажа интересен. Човек, моля да се си някакви граници. Не, ще да е много популярна, ако се обличаш малко по... Плъх. Как ги гледа? Кобе, ще се боксираш ли? Как се държи там? Боже. Учители за тест по физика. Кой има време за физика? В днешно време всичко, за което ни интересува е какво ще се случи след училище. Права си. Бе, да тръгваме. Не мога да слушам повече. Добре. Ако ми кажете за приятелки, при това най-добре, няма да ти повярвам. Не се опитвайте. Иначе, ако някой пита, днес
Първият учебен ден беше ужасен. Карахме си над 50 градуса на жегите тази сутрин си. Ако знаете Club Rings, да ви кажа, получих си енчант, сутрин си напуснах топлото легаловце, замръзнах сутринта, после слънце изгрез, направо преврях. И ни казаха, ходим на училище. Боже, тия полудеха. Ако и вие сте на училище, късмет. И ще имаме и нови учителки. Боже. По-добре камион да ме бутне. Какво правиш? Помага ми. Моден дизайнер. Човек ще каже, че с такава професия би се обличала по-интересно, но ви не всеки има средствата. Върни я. И аз си знам мястото, бе, ало. Муква и пикло. Лели, върни я. Опс. Буквата си отида на мястото. Ами то така, като ги гледаш, те са за букука. Я ги виж вътре. Струва ми се, че тя не искаше да намъка, искаше да я удари с шишето. Видях ли просто колко рязко го направи, колко рязко бутна шишето, сякаш искаше да й го завре в окото, в носа, в устата. А то там се хили. Хили се. Забавно му е нещо. А тя там. Това къв се мисли? Не Ник, другия с косата. И той Ник има косата. Ма не, приема как че е плешив. Това, там с грима. За къв се мисля слага грим? Сигурно като махне този грим, все едно гледаш, че не е за букука направо, той е с сметището направо. Все пак, да продължаваме и искам да видя какво ще става. Да, тръгна. Ма та, що ми се... Чакай, да прекъснем още веднъж. Да, що ми се зъби? Фука се, че има пълни зъби. Чакай, и аз имам пълни зъби. Не ги сващате, ако някой сване. Съжаляваш! Много ще съжаляваш! За всичко, което направих! Помни думите! Така като ви гледам вас двечките, изобщо не искам да съм на ваше място, защото като знам колко е крайна, просто не ми се мисли. Човек, това беше супер дръзко. Или супер хубаво. Сякаш ръката ми сама се движи. Движила се в правилната посока, повярвай ми. Не, ти си нямах представа колко съжалявам за това. Това е проблем за друг ден. Чакай малко, искаш да ме кажеш, че отговорът на четвърти въпрос не е 45. Човек, теста беше по история. Историята пак е с цифри. Добавяш едното, слагаш другото и бум! Имаш някакъв отговор. На тези, които си мисля какво ще каже, има някакъв отговор, със сигурност. История. О, имам история. Мразят те маги. Не, мраза маги, мраза училището им. Днеска са имали тест по история, аз по-триам история. О, боже, да нападна по... Не, аз не. Да на учителя падна по стълбите. Не му го пожелавам. Все още де. Да продължаваме. Искам да... Омага! Bombastic Side Eye. Няма нищо, дали си малко математическо? Малко ще разтуша. Не искам да ти чупа пак филм, обаче имаме физика с Радева. Човек, ти искаш да получа удари да умра! Той без това всички натам сме тръгнали, аз съм бати разочарованието. Чакай малко, стига, моля ти са. Колко още хора имаме да разочароваме заедно? Получих писмото. И? Приехаме в университета. Отивай! Приеха го в Харвард. Вау! Толкова е интелигентен, па си мисли, че няма да знае човек. Чакай малко. Не мога да ходи в Харвард. Не е достатъчно интелигентен. Изглежда тъп. Ама да. Маги как се развълнува. Ама тръгвай! Totally е best friend. Да. Да продължаваме. Лесно е да кажеш отивай, обаче едно, още не сме завършили и две, няма как да остава Лора с баща ми, знаеш какъв е изрод. Аз нали съм тук, пък тя... От тъмнината се протяга, жертвите си в гроба ги полага.
Майко, помислих си, че нещо ми гръмна. Боже, сърцето ми изкочи. Боже. Напиках се направо. Базикам се. Супер. Кръвен пак ще образува. Никой не може да я спре. Тя ще ни преследва докато умре. Какво искаш от нас? Не го правете. Казвам ви, не го правете. Остави го, психопат така! Аж как му удра? Ти си луда! Луда си! Не знам защо има такива хора. Между другото, знаеш какво? Може да просто да настроиш всички срещу нея. Напълни раницата и скоса и пяна за бръснене. Щупи и краката, Щупи заслужава го. гривовете. Всичко изчупи. Не! Искам нещо по-злобно. Искам да съжали, че дори ме е погледнала в очите. Не мислите ли, че преигравате малко? Да, бе. Как ти пък не? Последния път, когато някой забра, че спря на мястото, му замеря колата с развалени яйца в продължение на седмица. Не ми се прави на света, вода не напита. Много знаеш. Може да я убедиш, че... Не, лъкни! Ники, нали знаеш колко ме обичаш и как би направя всичко за мен? Какво искаш пак? Искам да се хванем на бас. Нали постоянно снимаш такива с скалата и се забавлявате? Кълбас. Искам да накараш Ема да те хареса. Искам да накараш да се влюби в теб. Не. Искам да накараш да спи с теб. Това не е ли малко прекалено? Дори и за теб. Гений си. Искам да я изложиш пред цяла България. Искам всички да знаят каква е издънка и как. Трябва да си знае мястото. Да. Ти аз какво ще получа за това? Ако не успееш, цяла година ще ме караш от и до училище. И където и друга да си поискам. Но, ако успееш... Съгласен? Как може да откажа на такова предложение? Точно така, Ел. Ох, искам да бъда като теб. Слънчице, няма как да стане. Аз съм оригинал, а ти си просто дубликат. Дали ще ми изпрат видеото за копирайт? Не може. Ама там, къде беше да спи с нея и после така да е нещо да измами, ми напълня за един друг филм, къде се казва Ма. И там, чакай да не го издавам, че скоро и на него може да реагираме. Не знам. Още сето, ще почна да имаме видеа с лица. Вчера. Миналото видео, в началото първото ми видео на канала, не точно първото ми видео на 2024 в канала, казах, че се направя фейс ревю на 1000 абоната, но мисля да го направя за 500, защото 1000 си е много и е дълъг път, това мисля да го направя на 500 и от 500 абоната напред ще правим и фейс видеа, а от 50 абоната нагоре ще почнем да правим лайв почти всеки ден и ще реагираме на различни филми. Look like big fun, come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song, I'm stunning, you love it. Какво искаш? Исках да се извиня за държанието на Ели по-рано. Тя не е такъв човек. Просто има малко по-бурно въображение. Да напише книга тогава. Лора. Може да поговорим малко насаме? С мен? Да, ако е удобно. Да, няма се бавя. Окей, аз се кача просто догоре да си взема слушалките. Няколко човека днес се събираме от приятелите ми. Тесен кръг от хора. Нищо особено. Каниш на парти? Ами, не е точно парти. В скалата ще снимаме едно YouTube видео за девицата. Видео за девицата ли чух? Да. Буквално съм супер обсебена от нея. Знам абсолютно всичко, както е самата история. Отвън гроба се продава. Лора! Престани! Добре да... може ли и аз да дойда? Не. Да. Телата и двете. Колкото повече, толкова по-добре. Ще ви чакам в 8. Ама не мисля, че... Не закъснявайте. Не съм българ за поканата, обаче мисля, Ще чакам в 8! Какво беше това? Добре ли си? Айде бе! Ама пусни се малко!
Госпожа Ема Иванова. Стига. Така ли си ми говори, като съм ти шофер Иванова? Awaken to a world of wonder in Final Fantasy XIV Online. Реклами. Дали да ги изрежа? Не мисля. И вие ще стрете на рекламите, не само аз. Още дето да знаете, че цялото видео няма да бъде изрязано заради самата реакция. И не искам просто да изпускате проклятието. Ако не сте го гледали, просто искам да го изгледате цялото и за да не прекъсвам нищо. Така че, да. И то господин 2 минути вече, ще му викаме, да ми спре да ми звъни, че ще получа инфаркт направо. Адема Лорке! Да не ми викаш За 2 минути, ако не си се качила в колата, ще чистиш тоалетната за щетката си за зъби. Ник ме покани на среща. Ник, пиче дете натискаше с мацката по стълбите и после в коридорите. В любовта е така, 5 минути с едната. 5 минути си с другата. Как можеш да си такъв идиот? Казва се чувство за хумор, не е зле да имаш малко. Отиваме за пица и след това ще си направим един маратон на страшни филми, защото от цялото това говорене за тая девица искам да погледам малко ужаси. Вие си гледайте филмите, ние отиваме с Ник на гроба. Ще ходиш на гроба на девицата с Соня Мал. Никъде няма ходиш без мен. Ще ходим за пица, нали? Маги! Хайде ти! Имаш 2 минути. Всичките имате по 2 минути, иначе тръгвам. Чук си ли? Имате 2 минути да ходите до туалетна. Базикам се. Не напускайте видеото. Може да го спонсорирате да ходите. Кото правите. Представям си, когато ще станем известни, ще почне да реагираме на по-големи филми. Още не знам как да ви наричам. Дали реактори. Или реактори. Едно от тези двете. Ало, Ел, планът е в действие. Това да се чува, Ники. По време на ритуала ще залеем Ема с кофа свинска кръв и после ще обвиниме калата. И аз ще излезна невинен. Ще я утеша и после ще бъде моя. Това е най-отвратителният начин да нараниш някой. Обожавам го. Нали точно ти това искаше? Да изложа пред цяла България. А после, нали ми обеща едно нещо? Баща ми звъни. Хайде да се чуем по-късно. Аз ще... Не знам кой е по-голям загубеняк. Той или двете зубрачки. Момчето е рапър, просто му трябва малко време да осмисли нова информация. Когато всичко приключи, ще го зарежа и ще изляза с Виктор. Той е къде по-хубав. С Виктор? Аз и Виктор излизахме на среща и мисля, че наистина го харесвам. Добре, но ще го зарежеш. Нали за това са приятелките? А сега, утре искам да се срещнем колкото се може по-рано, да отидем до мола и да си купя нещо ново, защото вече не издържам. Да, Ел, както кажеш. Baby girl, you're so fine, I can't get you off my mind. Ooh girl, nah nah, ooh girl, nah nah. Baby girl, don't need to flex, dance to the rhythm and you do all the rest. Ooh girl, nah nah, ooh girl, nah nah. Казах ли ти, че ще убия? Казах ли ти? Защо писна там? Ние сме готови. Изглеждате Уникално. Аз това ще е така. Но си догледам филма и тръгваме. Няма как си догледате филма, защото ние вече закъсняваме. Сега ще се намери кой ми съсипа настроението, а? Оле, мале. Хайде да тръгваме просто. Това заради тебе го правя. Ай! Някой се влюби. Някой е влюбен. Някой май иска на среща с Маги. Теодор е влюбен в Маги. Та-та-ра-та-ра-та-та-ра-та-та. Боже. Брат, този клип ще е много гледания. Така е. А нали си подготвил всичко? Много ясно. Първо ще намокриме тази малка пикла.
Обаче... После искам парите веднага. Еди твоите приятели. Човече, дит. Муко. Дишай, издишай, дишай. Бати студа. Лора, ти си по-напрегната и от мене. Човек, как няма да съм напрегната, днес ще разберем дали проклятието е истинско. Такива неща не съществуват, наби си го в тъпата глава. На този студ и аз не трябваше да идвам. Не, по принцип никой не те е викал. Дай да те остава стоя. Не, той и охрана не сме си викали. Ти си била много забавна. Не, такава съм. Ха-ха-ха. Смях. Здрасти. Здрасти, много хубаво изглеждаш. Само леко с ръцете. Аре да се спреш. Това е брат ми Тео. Нашата детегледачка. Да. Нещо ли каза? Никой не му пука кое е смешно и кое не. Да. Дошли сме да правим и да вършим по-важна работа, а именно ритуалите. Палете по една свеща бързо. Къде ти намеря тия свещи? Приготвил съм всичко. Без повече въпроси, палете. Аз почвам да снимам влога. Все пак трябва да се става известен, точно така. И здравейте, приятели! Аз съм Скалата, а ако се питате откъде е Скалата, защото съм Калата и съм Скалата на YouTube. Това зад мен е дървото на девицата. Тук се носят много митове и легенди и ние сме тук, за да видим това дали е истина или не. И не, че искам да ви плаша, обаче ето мога да ми видите ръката, от нищото почна да кърви. Това не е случайно. Готови сме с свещата. време, честно. Глупости. Аз усещам демоничната енергия в момента. Другото мисля, че и аз. Какво усещаш, бе? Така че, хайде да започваме. Първата стъпка е да запалиме по една свещ, дръж по-изправена, бе, брат. Втора стъпка, дами и господа, уважаеми гледатели, е един доброволец да си разреже ръката и да пусне капка кръв в почвата. Хайде, кажи такова доброволеца. Нали ти разбираш много за девицата? Само си посмяла. Аз ще го направя. Лора, Мале, забрал съм да махна етикета. ако си порежеш ръката, ще спиш на Така. улицата следващата седмица, гарантирам ти го честно. Някой май се живява като родител тук. Прилича на фъри. Добре ли си? Да. И виждаме, хора, че това е абсолютна глупост. Само където се разкарахме, трябва да обработвам, но нищо все пак се надявам този клип да стане много вайрал. Ти беше жестоко прагната. Ако клипа ви... Буклух, мазе! Аз си имаш, бе. Това не беше никак смешно, брат. Ти не ме бутиш, защото ти ме накара да го направя, а? Аз не съм те накарал, Да, ти ме накара. Разкарай се! Ей, Мишкар, дай ми парите, изчезвай. Никакви пари няма виж от мене, бе! Ме бутиш, защото ще... Станахме за Тук, излагача! Изчезвай! Ти какво си мислиш, че аз преди няма изкарам това видео ли, бе? Омръзна ми от змийкари, ей! Дай път ти слизи от това дърво, айде! Имаме клип да обработваме. Ще ги върна с теб, бе, ще ги върна. Кой е там, бе? Дърво. Това не се крийте, бе, мишки! Паняци. Не знаят те с кой си имат работа. Как може да се върна на всичко това?
Човек, спри да го мислиш, буквално няма смисъл всяко чудо е за тарито. Утре ще ми се подиграват супер много. Дали може да си представиш? Буквално не си виновна. Ти нямаше как да знаеш, че всичкото това ще се случи и че за... Отивам за пица, някой иска ли нещо друго? Да, да се връщаш по-бързо. Абе, ти като пипна почвата, какво стана? Нищо. Буквално, виж, не е станало. Трябва да говоря по телефона, за малко ще те остава сама, да знаеш. И това беше от сезон 1. Боже, краткия сезон. И това беше епизод 1. Ако искате да реагираме на епизод 2, ще трябва да изчакате до вторник. Така че, до следващия ден и чао на всички. Приятна нощ!